един поглед към връх Пирин, който е горе в облаци. Има раня. Тук виждаме райска ябълка. А тук едно много интересно средно високо дърво, което се нарича хинап. Тук може да видим едновременно цвят и вече тези цветове, които са се опрашили, вече са образували малки плодчета. Тези цветове на хинапа са медоносни и привличат пчелите от такова дърво, средно високо дърво и високо до 4 метра, но някои дървета стигат и до 10 метра. Студоустойчиво и сухоустойчиво растение, което се само справя без да има много грижи за него. Плодовете придобиват един хубав кафяв цвят, когато му зреят и станат големи. Някои плодове стигат до 4 см. Листата са обикновени с по 3 жълчици. Това е много полезно растение. Плодовете ги дават за понижаване на кръвното налягане. За регулиране на холестерола. Плодовете съдържат много витамини и микроелементи, полезни за човешкия организъм. Така че едно такова хубаво растение в нашия двор ще ни позволи да имаме плодове за компоти, жилета, раки и всякакви други работи, които ни хрумнат. Това полезно растение е хубаво всеки да го има в своя двор. Ето го по-представя от малко по-далеко цялото дърво. Отрупано с малки плодчета, които до края на лятото ще станат до 4 см високи. Той е до 4 см голями и кафяви на цвет. Ето тук виждаме цветовете по-отблизо. И малки цветочета, които се образуват след като са прецъфтели и са опрашени цветовете. Тук виждаме една оса, но има и пчелички, които събират прашин. Ето една оса тук, която събира благи сокове. Хинапът е много сортове, много сортове има. И както го наричат китайска форма, при нас местните дивия сорт го казват дзинзивка или дзинзиливка. Местният подивял сорт е с много по-дребни плодове. А тези тук всяка година ги наблюдавам, стават едни огромни хубави тъмно кафяви плодчета. Това беше хинапът в центърът на Евросело Черниче. Поздрави за всички и приятен ден! Чао, чао!